коледните фотосесии. Някои от вас вече може би са ги получили, други сега се снимат, трети очакват снимките. Не пречи да изкарате снимките от миналата година и да направите една прекрасна фотокнига, която може да бъде уникален подарък за баби и дядовци. И затова сега набързо ще ви покажа как много бързо и лесно можете да направите такава фотокнига с снимките от коледната фотосесия. Избираме от нашия сайт Фотопечат, отиваме на фотокниги. Първата стъпка е да изберем размер. За мен лично размер 20 на 21 от най-хубавите. Натискаме бутона продължи и тук имаме няколко шаблона за коледни и новогодишни фотокниги. Идеята е да го направим бързо и лесно и затова няма да губим време в излишни неща. Ето, избирам един празен темплейт. Виждаме страниците, остава да запълним тези празни места с снимки. Добавяме снимките, като в случая аз предварително съм качил снимките, но след като си направите регистрация в сайта, лесно можете да качите снимките, да ги отделите дори в една папка, за да ви е по-лесно. Избирам тези красиви коледни снимки. Виждате, тук са 47 файла, като тази фотокнига събира по-малко снимки. В зависимост от бюджета, който сме определили за подарък, можем да добавим и още страници, за да вкараме всичките снимки. Като тук ще ви покажа два бързи начина, които можете да използвате. Първия, който наистина е много бърз, е да използваме автоматичното запълване. Просто го натискам. Получавам съобщение, че някои снимки ще останат неизползвани и имам опция да добавя страници или да не добавям. Това го оставям на вас като личен избор. Аз в случая няма да добавям страници и виждате вече нашата фотокнига е запълнена и като я гледам почти няма нужда от корекции. И така буквално за 3-4 минути нашата фотокнига може да бъде готова. Остава ни да натиснем бутона поръчай и да завършим поръчката. Другия, малко по-бавен начин е да изтрием снимките в момента. Ето, сега изпразвам всичките страници, за да остане шаблона празен. И мога да запълня снимките ръчно. Това ще ни отнеме повече време, но при желание може и да си струва. И хващаме една по една снимки, които избираме за нашата новогодишна коледна фотокнига. Тук наистина изисква малко повече време и някъде може да се наложи снимките да бъдат наместени, защото да не пасват на шаблона. Така или иначе, това са вашите снимки и вярвам, че вие ще ги подредите по най-добрия начин. Много хора се страхуват от това, че нямат дизайнерски умения и че ето, системата дава съобщение, че е възможно да загубим промените, затова можем да си запишем шаблона. Натискам Save и издавам коледна фотокнига. И така, тя вече е записана в моя профил, затова е необходимо наистина да имаме регистрация. Като по подобен начин продължавам и трябва да запълня всички полета в страницата. Тук долу на всяка снимка се появява едно число, което значи, че снимката е използвана или не е използвана. Ако я повторим, ще получим съобщение, така че да
Да не повтаряме излишно снимките. Ето виждате. Под всяка снимка, ако я сложи тук втори път, тук вече се появява цифрата 2. И така, докато запълним цялата фотокнига, ако имаме нужда от още страници, искаме да направим по-голяма фотокнига, просто натискаме бутона добави страници и си избираме шаблон, който бихме искали да добавим, който е в същия стил. Избирам и ето имаме нова страница, съответно и цената се променя. И така, много бързо и лесно можем да направим уникален подарък за нашите баба и дядо с снимките от коледната фотосесия.